Лято, слънце, жега! Чувствате ли краката си тежки, уморени, напрегнати, раздути, веднага щом температурите навън се повишат? Днес ще ви обясня защо жегата е изпитание за вашите съдове и как точно да се справите с нея. Когато навън е горещо, тялото ни се опитва да се охлади чрез процес, наречен вазодилатация или разширяване на съдовете. Това е чудесно за терморегулацията, но е проблем за вените. Вече разширените вени стават още по-отпуснати, а клапите започват да пропускат още повече кръв обратно в обратната посока. Резултатът? Повече отоци, повече болка и по-голям риск от възпаление. Първият ми съвет е: пийте достатъчно вода. Когато се дехидратираме, кръвта става по-гъста и вискозна. Това затруднява работата на венозната помпа и увеличава риска от тромбообразуване. Дръжте тялото си хидратирано, за да помогнете естествения поток на кръвта. Избягвайте горещите вани и силното слънце върху краката. Вместо това завършвайте деня с студени душове. Те предизвикват вазоконстрикция и мигновенно тонизират съдовата стена. И нещо много просто. Почивайте с повдигнати крака над нивото на сърцето. Гравитацията е ваш съюзник. Използвайте, за да разтоварите налягането. А вие забелязали ли сте разлика в краката си през лятото спрямо зимата? Как се справяте с отоците в горещи дни? Напишете ми в коментарите. Важно е да споделим опит, защото лятото крие рискове, които често подценяваме. Лятото не трябва да бъде сезон на дискомфорт. Ако тежестта и отоците не преминават дори след почивка, това е сигнал за нуждата от професионална оценка. Един профилактичен преглед с Доплер ще покаже дали това е само реакция на жегата или знак за хроничен проблем.